Здравейте, дами и господа, аз съм Тенсъс и с мене ще бъде Just Craft 3R. Ние играем в един готин сървър Skycraft. Ето това тук е спауна, така нататък. Има за енчантик, стълби и тук е едно много готино нещо. Стена с глави, най-известните глави на знака, на ФАП, на Будилчо и на Just Craft. Но най-яката глава от всички на мен. Ето предишния ми скин. И Термито, зайчето Диана. Това не го познавам. Ето тук е яко. Това не го знаех, че ще могат така да се чукат глави. След да си гепя. На кой ли да бъде? Естествено. И така, да покажем тук Just Crafter е админ. И така. Не, аз пак админ, прощайте. Коунер е. И много се кефи пича, какво да му кажа. Надявам се вие да харесате този сервер, за да играят повече хора, но той не е още довършен. Има игра Skywars, много яка. Аз вчера я разбрах, че има така игра и ми хареса. Интересно е, допреди малко играхме, но тук нещо я развалиха, майче я подобрява. И така. Може да правят и други неща. Тук също могат да се взимат глави от животните. И тук ние с Павел оцеляваме. Тоест, тази къщата, къде е съзнаването на Испания е на Оунера, а тази съзнаването на България е моята и на Павел. Yes, мама, да! Добре, сега снимам клип. До 6 без нещо. Сега, дами и господа, това е вътрешността. Ние спим тук, правим секс и всичко. Ма ти снимаш ли? Да снимам я. Прощайте, дами и господа, човека малко откачен. Що е? Чемо? Къде си, бе? Тука? Че яш? Кака? О, знака! Кепихи от стената ми. Прощайте за съдата си смях. Обичам така да дразня Just Craft. Хо-хо-хо. Така, трябва бързо. Павка, О, какво правиш там? Зефо. Зефо. Ще ми тъпо. Ви до хомето. Я? Абе, какъв е то? Каква е тази варна крафт, омага е? Само ми приемат някакви... Колко заявки за добавяне имам? Тролнаха ме. Баннаха те за една минута. Хак си. Не съм. Че ме тъпали до хоме. И така, дами и господа, това беше края.